Здравейте хора, аз съм Thunderplayer, с мен е Коски Бимита и днеска играем... И някакъв рандом тип, който ще взривим. Днес играем Глорс отново. Да, на друг мап. Кажете отдолу в коментарите дали О, бих бар обичате, с 1-0. дали обичате повече този мап, който миналия път играхме, който е Team 6, или този сега, Team 7. Кажете кой обичате повече. Сега сигурно другия е по-як, ама според мен ще предпочитат този, защото за разнообразие. Ама Кой другия има иска по-яки постоянно на един и тактики. същи мап? Човек да я купи блокове. Какви блокове? Чакай, аз събирам да апгрейдна. Абе да оправиш яйчицето е. В топа, защо го обгражда така, бе? Глей, сега трябва да чупа това. Пази се, бе, брат! Майко... Манис... Ама той е много тъп, казвам ти честно. Глей, шифтва ми тук. Антон Мечката. Е така ще се казва клипа. Искаше той да сложи обсидиана. Ами добре, аз имам обсидиан, ето ви обсидиан. Аз съм на обсидианова диета. Искаш ли едно голд? Да, става. Ако искаш да ходим към средата, няма... Ами да, не е зле. Това колко струва? 10 голд. Този нали ще го взривиме? Ама после. Мгм. Абе, то като Пази му кажем... се! То ще ми чекали тук на генератора. Като му кажем няколко пъти, той ще се мане. Просто. Като другите. Нали в миналия клип оня лепна? Те лефта, че ги убиват. Да, и защото са нубове. Не знам дали тази мечка е нуб. Ело, мечка. Ти сам мани... Какво? Ти сам мани То не уе. Рипра. Манго, какво манго, бе? Той е от. Какво манго? Човек, какво е това манго, бе? По манго, бе. И аз се чуда. Манго, мангал, бе. Чакай, пише. Рип правопуса. О, какво страхотно взривяване ще има този. Да ти купа ли броня? Чейн. Купи Айрон мечове първо. Той идва с мене да строи. Добре, ще купа чейн, броня, мечове и т.н. нататък. И живели щастливо. Кой живее щастливо, бе? Тиле, баба Тиле. Баба ти е живяла щастливо, бе. Аз нямам баба. Сериозно ли говориш? Спри клипа за малко. После ще ми кажеш, какво ти искаш да кажеш. Моите са болезнования. Не го чуха ли го другите? Не. Добре. Той аз не го чух. Окей, супер. Как е? Събираш ли год, бе? Ела да ти дам. Дай. Ето ти... Дай за един меч. Чакай, сега ще ти дам да си купиш всичко. Май няма бият Челси. Ето ти 20. Взели ли? Къде, бе? Дадох ти ги 20, бе. Бе, не видях. Омага, бе. Нали знаеш, че не е за фул чейн броня. Да, малко чейн броня и един меч. Аз ще си купа фул чейн броня. Добре, мишката. Не бих Челси. Трябва да я рестартирам. Как не бих Челси, бе? Айде, да, оправи се. Някакъв лев. Мишката ми е хубава. Антончо умря. Вау, ям един морков половин час. Вау. Антон беше убит от Венци. Ко? Венци беше убит от Антон. Май сървър е поводял.
Добре, какво? Добре, защо той надолу строи, бе? Така ще ни щупат пътя. Винаги се строи нагоре. О, пука ми, аз то го прецаквам, гледай. Искаш ли... Ти купи ли си фул чейн броня? Да. Идвай в средата вече. Значи нямаш меч. О, тия го бият, той няма нищо. О, идвай човек, защото тук става меле. Бързо, Идвам. бързо. Идвам. Има трима. Чакай да ти купа меч. Аз си купих меч. Ами добре тогава да си купа О, броня. не. Къш бе. О, ти нямаш нищо, бе, брат. Баси кнокбака, бе, хора! Какво е това? Добре, човек, какъв е то кнокбак? Не знам, на този мап играят само хакери, аз ти предложих на хубавия мап, но ти Не е хубав. не. Пука ми ще биеме. Аре, ама човек, той беше с кожена броня и ме уби. Без проблем. Човек, този кога да го взрива, сега или никога? Не бе, остави го. По-добре е човек, отколкото без. Освен ако не е нуп, естествено. Този е. Поне ще ни помага в битките. Аз нямам блокове. Рип. Ма то може да се качиш до тук. Добре, рип, Антончо. Нещо ще направя. Ти в средата ли си? Да, Чакай, идвам и аз да ти помагам. бързо, че ми лаги. Айде. Той умря. Един диамант! 2 диаманта! 2. Само 2. Просто велико. Сега идвам. Човек, мишката бъгва! Биеш ли се? Бия се! Идвам. Ме бият. Бегай от тях бързо. Помощ, бе! Идвам! Мишката бъгва! На нашия, бързо идвай на нашия. Добре, аре, идвай в средата. Чакай малко, искам да купа нещо. Ти имаш ли храна? Имам 2 диаманта. 2 И малко диаманта. храна. Ами мисля, че ни трябва повече. Храна толкова малко, колкото само да се регенерирам. Трябва ни кирка. Ако искаш, купи кирка да им щупим пътищата. Баси хак. То ме уби, май. Тая гадина ме уби. Сега купувам. На ти. И имам и TNT. О, не. Аз сложих едно TNT, обаче ми го е върнало, значи. Хелп. Добре, мишката. Чекай, ела тук става меле. Човек, мишката тотално ми се Ела, прецака. моля те. Добре, купувам златни ябълки. И не... Добре, как отзаде, бе, Васи? Човек, отзаде ми дойдоха. Не се нерви. Ето, искаш ли златни ябълки? Нищо не искам. Отив в средата и ги трепи тия тапа. Човек, дай за... Няма да дам, аз нямам нищо. Тъпите хакери. Много са хакерски. Защото ти ако си купат... Знаеш какво, аз ако имам повече диаманти, ще си купа един скапан лък да ги меля. Малко ми изглежда доста... Чакай, ела на нашия остров и двамата ще отидем в средата. Защото като сме разделени, само не обидим. Добре, този нашия ще се бие. Батите. Ама гледай го, това нашия пинк! Не бие той, който е другия, имаме си предател, човек! Нашия е предател! Той верно ли е предател? Да, предател е! Ама него го убиха. Уби го зелен, обаче той стоеше до пърпъл. Тоест сатин, така ли? Да! А пърпъла биеше ли го? Не го биеше! Това е кофти. Не! Такива много мраза. Чакай, стой тук, сега и аз идвам. Трябва да сме двама. Ето ти нещо. Чакай, аз си взех. Аз не ти ги мърдах. Ти си ги взе. Трябва ми храна и малко блокчета. Трябва 10 диаманта и се връщаме. Добре, идвам. Ти в средата ли си? Да, почти съм в средата. Идвам, чакай ме. Има един, който е изял зад него. На стълбите стой, чакай. Късно вече. Ето те. Малко късничко. Айде са... Ма трябва да им щупим пътищата. Чупа ги! О, браво. Аз те прикривам. Отзади Прикриваме, идва някакъв син.
О, той няма нищо. Прикриваме, че някой да не ме прикрие. Той избяга. Там ли са диамантите? Да, тук са. Добре, ти Ето. събирай, аз ще се оглеждам. Имам 7 диаманта, човек трябва да купя чест. За да ги оставя там. Защото то ако мога ме да бутнат, убия. просто ще рейдж quit. Че той мога го убия. Ма той па избяга. Идва някакъв. Към наши ли? А, това си ти. Ти връщаш ли се? Аз се връщам да по пътя. Събрали 10. 7 са, но обаче искам да ги оставя в чест. Който ще скри... Идват! Хелп! Защо ме изостави? Съжалявам. Не ме Давай. бийте. Мели ги и се връщай тук. Ама те са няколко. Рип. Ох, я ще си купа тъпа кирка. И си тъпа кирка. Кой хакер е? Окей, имаме скрит чест. Както и да е. Така. Малко е доста виден, бих казал. Голяма работа. Глей сега какво става. Готов ли си? Ей, трябваше да купа TNT. Аз купих чест. Колко чест се купи? Един. Къде да сложа чест? Отгоре се качи на мидата. Няма отгоре, ето тук отзаде. Не, отгоре. Пука ми бе, няма тук се катерим. Арех в средата за още диаманти. Да, добре. Окей, имаме 7 диаманта. Айде, дай. Често е отгоре да знаеш, не го пипай. Що да го пипам? Не знам, откъде да те знам за какво ти е. Охо, я ги виж бе, колко са много. Човек трябва бързо да съберем диаманти. Глей са. Гледай го този там са, как ще го взрива. Ела бе! Тук съм. Не ти. Ела да го бием тоя. Къде си човек? Ето го. Ще ме бутне. Къде си? Бих го. Къде си човек? Под тебе може би. Нямам блокове. Ето те. Имаш ли някакви блокове? Ето, айде. Аз се качих, ти са намери да ми слагаш диаманти. Нищо, айде. Ето, това си ти. Добре, колко диаманта имаш? 4. Стигат. Добре, аре бързо преди да са ни убили. Чакай да почупа пътища. Да, прав си, аз ще им щупа пътищата. Ма да не ни убият, трябва да се Няма, убият. идват кучетата. Идват, айде на нашия бързо. Да, знам, че идват. На нашия бързо. Идвам. Не, тъпа дупка. Много е скапан то мап. Гадните дупки. Тичай. Аз имам още 2 Добре, диаманта. че имаме F5. За какво ти е F5? Да ви виждам. О, за малко да падна, човек. Аз така веднъж си пуснах F5 и много изпатих. Аз за малко да падна сега. Няма са да ям. Добре, сега да си чупим пътя. Да не ни дойдат на гости. И то нашия да не идва най-вече. Ма той къде е? Не го знам. Чакай, Давай диаманти. ние кой отбор бяхме? Трябва ми един диамант. Пинк. Ние сме пърпъл. А не пинк. Един диамант. Един диамант. Ето. Уф, къде па го фърлих? Дай ги всички направо. Ето. Дай ги всички. Е. Аре де, мой. Събирам за И за броня. събираш, трябва да апгрейднем първо. На кой лева първи? Оу. Колко диаманта имаш? Той умря. Щастника дойде. И не се сетихме, че той така може да дойде. Пук. Рип. За какво ни бие, бе? Човек ела на диамантите, защото той може ни ги обере да си купи Пази лък, тук. например, вместо да апгрейдне. Аз ще му купа малко неща. Ако се сещаш за какво ти говоря. Да. TNT. TNT мания. Добре, значи сме 3 на 3 на 3 на 2 на 2. Супер сметки. Браво. Абе, махай се, бе. Сега ще ми обере диамантите. Къш. Махай се. Човек, Да, брат. карай мани се, бе. И аз служи едно TNT. И аз се дръпни напред. Аз ще го обграда. Не, мен ме обгради с блокчета, да не влиза. И му пусни едно TNT. Как?
Дръпни се, бързо! А така, да не дойде. Ха-ха. Бай-бай. Ама апгрейдвай, не събирай да си купи. Естествено, аз винаги апгрейдвам. Сега събирам да апгрейдна на последен лева. Човек, на този ще му дам сладка изненада. Не бе, спусни от TNT като си взима неща от вилиджера. Да, точно така ще направя. Сега му пуснем обедка. Умря ли? Човек, ти верно ли го гръмна? Брево. Имам ти... Събра ли за апгрейд? Не, имам 10 диаманта. Трябват ми 20. Да, Ама 20 е максималният апгрейд, човек. аз на макс се апгрейдвам винаги. Сега ще си кажете, защо толкова се смееш, Коска? Няма нищо смешно. На мен ми е смешно, че този го взривих. Той със сигурно на мен ще се опитва да ме взриви, обаче аз съм Човек, пази наблюдателен года. като котка, бе. Пази года да не си купи TNT. Ще го паза. Ето Ох, ти. това колко бавно дава. Човек, колко стана клипа? Ама ти. Ето ти едно такова. Ти кога ми извънна? Преди 20 минути. Значи още 5 минути и свършен клипа и ще го разделя, нали, на 2 части. Да, и така става. Купи си честа кучета. Мале, той колко... Мале, то знаеш колко дървени меча е купил? Колко? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Верно ли? Трагедия. Жестока трагедия. Трагедия. Той идва при тебе! Какво? Абе, я се махай, бе! Аз нямам блокове. Добре, махай се! По-скоро ти се махни! Ще изяде... TNT ли си купи? Да. Не, аз купих TNT. И той ще го изяде. Ама не го пускай тук, че и мене ще гръмнеш. Ами, точно за това трябва да избягаш. Няма да бягам, пука ми. Елате зад дъма. Кака? Да бе, 128. Много повярвах му 128. Как? Еми ето така. Да, махни се. Човек, би ли ме закопал отново? Винаги закупавам приятелите си. Айде закопайме, бе, атка. Да не влиза това. То сега си ще иска да ме Зама гърми. долу. Да. Той сигурно от средата е взел 5 диаманта и вика, че има... Махай се! Просто се дръпни напред. Няма да се дръпна. Я пусни TNT. Левна! Е! Алелуя! Алелуя, алелуя, алелуя. Ху! Алелуя! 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 Как пееш? Мога да пея, бе, не ми се смее, бе. Само си кикотиш нещо, бе. Кой бе? Ти колко диаманта събра? 32. Заповядай. Сериозно ли, брат ми? Сериозно ли? Какво? Дадох ти броня! Дадох ти айрон броня! Как му си купих наградник? Опа. Значи ги оставяме в чест. Не в този чест. Остави ги в малко по-скрит. Даже и мечовете ще ги преместа. Но тия мечове не ни трябват. Добре, Пука ми. останахме 3 на 2, на 2, на 1 на 1. Трябва да апгрейднем О, айрона човек, тя са и се го- качвали отгоре кучетата.
Мисля, Оху. че знаеш за какво ти говоря. Леме е за лъко. 20 диаманта! Какво? Няма никога да дам 20 диаманта. Не, ще дам споко. Аз събирам за лък. И на По-добре тебе събери да апгрейднем айрона. Ма апгрейдни го с голд, бе. Аз го апгрейднах. На кой левел е? Но... трябват вече диаманти. Абе, после трябва да си купим лъкове. Ако Охо, не- колко айрон. Аз го оставя. Този айрон, знаеш колко е ценен, бе, брат ми? Аз имам 4 стака в мен, ако искаш. На мен не ми Да, трябва. даваш го. Защото Дела? ни трябва за тактиката. Елай си вземи. Елай си вземи. Какво ще ти се пана? Изненадем. Елай си вземи. Елай си вземи. Много пеш, бе. Ето ти айрон. Бле. Бле. Твърлих ти някой стак айрон. Айрон! Все едно съм някакъв от брат ми. Така, ето тук ще остава, ето тези 8 блок. Чека, аз свършвам клипа и сега почвам новия. Добре, това ще бъде от първата част на клипа. Това Очаквайте скоро втората част. Чао!